следващ ден. И така, още. Точно така. Добро утро. Добро утро. Как сте днес? Много ми е снежно, много ми е хубаво. Нали, виждаш ли, Криси само не иска да е много снежно. Стана си истинска зима. Но пък... Не обръщам внимание вече, аз съм от купон на купон, така че ми е много празнично. Браво, и сняг, и без сняг. Също ме чака празнуване до края на деня. Въпреки че специално днес заради теб ще поговорим и за лятото, и за това как на... Благодаря. Да. Емилия и липсва лято, но това малко по-късно. Да. Сега се радвам, че ви харесва времето. На мен ми се иска на Коледа да е сняг, да е снежно. Някак си не си я представя много. Била съм на Коледа на горещо място, на Слънчево Евче в Дубай съм била на Коледа, представи си, нали? Не, нищо не... Не мога да кажа, че не е приятно, но не е празнично. Не ми е коледно, не ми е някакви елхи, имаше навсякъде, имаше много добро отношение ми в нали, арабски свят. Навсякъде ни честитяха в хотела, персонала с много добро отношение. Питаха ни искаме ли нещо специално за вечерта ни. Нямаше на религиозна основа никакво подценяване на празника ни, лошо отношение, но огромна елха в един красив хотел, навсякъде украса коледна. Да, особено нещо. Дядо Коледа на сърф, примерно. Да. Нали? Винаги излизат по Коледа от Нова Зеландия, от Австралия, да, някакви такива видеа. Винаги ми е било голям мрак. Все съм се разминал с... Еми ето, Мега Сладка ще следи за нас такива видеа, дали ще излязат готини. Сигурно има още време, така че ще излязат. Да. Това ще е дядо Коледа, който е първият приятел на дядо Мраз. Който... Да. Дядо Мраз едно време идваше с сняг, с елени, с шейна. Точно така. А ти продължаваш да не харесваш снега. Как ще дойде дядо Мраз? Не знам, аз. Еми няма тя 10 тона, вчера го погрева точно по тая причина. Дядо Мраз почина, защото дойде дядо Коледа и тя милата и тя явно страда. Беше дядо Коледа да дойде с сръв с нещо друго заради Криси, нали, в топлото време ми то. Чакай, сега още нова година не е дошла. Дядо Мраз тогава пристига. Може би ще има сняг, ще дойде дядото. Изкуствен сняг има сега, изкуствен сняг ще му осигурим. Ще правим така, значи на Коледа идва дядо Коледа. На нова година идва дядо Мраз. Така, съм толерантна. Аз не отричам дядо Коледа, но искам и двамата да дойде. Къде сте били по Коледа извън България? Посрещали ли сте Коледа на други места? Какво става? Ами, за да ни тръгне добра ден, ние сме се погрижили тук за вас. Чудесно. Много благодарим. А водката? Така, извинявай. Това не е ли, което ние правихме вчера? Не, това е което ние сме го правили, Криси. Просто сте страхотни. Между другото, аз предпочитам червен хайвер пред черен, така че съм ви много благодарна. Да, този от Сьонгова пастърва. От вкъщи, домашен, така си. Сериозно? Да, заблагадай се. Да, добре. Пак да кажа, че липсва нещо към хайвера, но нищо, да. Половинчата работа. Заповядай, банда. Дай ти не си предая част. Аз гладно не обичам да сте. Добре. Много хубаво, много ви благодарим. Вие искате ли? По-късно, благодаря. Аз по-късно мисля, че ще е късно. Вие сладко. Защо да някаква руска такава закуска? Може би и блинички с сметанки. Какъв вид? Не знам да ви го помните. То от нашите времена на дядо Мраз. Дето ще идват видни партийни ръководители на посещение в детската градина. Казали хубава закуска да имат децата, всички деца с хубава закуска, Иванчо с филийка, малко сълчица, още една филийка. На другия ден ще идват още по-видни, пак направили най-хубави закуски всички деца, Иванчо пак филийка, малко сълчица, друга филийка. На третия ден каза, Иванчо, внимавай за тебе, ще идва най-видният партийни държавен ръководител. Най-хубава закуска, специално върни внимание. Как ли е, децата с шунки, някакви филета, най-различни работи, които дори тогава нямаше почти. Да. Идва на края партийния ден, поглежда Иванчо, отваря черен хайвер. Учителката вика, браво Иванчо, супер, как може, много добре. Иванчо, какво става, той заспал? Какво има да Иванчо, защо заспал? Ох, другарко, едно време така бяха госпожите. Другарко, цяла нощ с мама и тати, вади му очите на цацата. Не беше добро начало на деня с бадане на очи на цаца, но как и да е. Чекай само, Дани, има ли някакъв повод или просто така добро отношение? Да, ами, ти да свали тук. Няма повод. Да, да се промени. Колко ви обичаме всички. Да.
А тая дома, тая домашен хайвер, по-що те кажеш как си го направил. Ще предполагам, да. Светлато е хванала пастървата, сьомговата, да. Ти си направил хайвер. Да. Така ли? Еми да, иначе така. Няма как. И сега ние ще го дегустираме. Аз веднага ти трябва да поработиш малко, ама не, първо ми кажете по Коледа наистина, кой е посрещал извън България? Съм в България на Коледа и работя. И на бъдни вечер и на Коледа да бях на работа. А, ти предполагам Германия, която си работил, да. Да, да, да. О, иначе винаги съм се прибирал за Коледа. Винаги вкъщи е, че ти силно си посрещал. Гърция в Ачи. Аз парадоксално нито веднъж не съм посрещала празниците в чужбина. Винаги тук си ги посрещам. Традиция. Аз един единствен път този, който ви казвам, а да, е, че в Гърция предполагам правят големи празненства. Те са много вярващи. Да, много по-големи. Пак са си събират се семейството, домашни празници си бъдни вече, да, Коледа. Да, да, да. Да. В църквата се събират всички на 25-ти. Много радостно. Добре, докато аз опитам сега хайверчето как им се е получил, че те на по-малко филийка ти пускаш. Аз да поговорим за голямата любов. Ей, колко е хубаво на хайвер. За голямата любов. За голямата любов. Да. За голямата любов. За това как, може би, всяка следваща любов е още по-голяма. Естествено. За това как един дует успява да бъде достатъчно убедителен през всичките тия години, да бъде любимец на толкова много хора, на толкова много, не знам, много, ма едно, две-три поколения, дуета Орлин Горанов и Кристина Димитрова със сигурност го помнят и е любим. И естествено Деси Цонева е при тях. Кой да е друг, освен Деси Цонева? Дай да видим какво ще успее да измъкне от тях, да измъкне. Да бръкне душите им. Да. Деси може много неща да измъкне. Истинско удоволствие да си говоря с Орлин и Кристина. Добър вечер, изглеждаш невероятно. Благодаря ти също. И ти така? О, да, да, да. Кажи сега, наскоро написа твоята автобиографична книга. Не, кога човек решава, не е ли горе-долу? Да, не, просто едно малко път пишеш. Кога човек решава, че е готов да напише една книга? Никога. Никога? Да, освен ако не го провокира някой, да кажа, аз се ли тук напиши някои неща. Толкова много неща се случват нон-стоп, всеки ден, ежедневно. Така че леко сме открехнали завеската. Да си говорим за нещо друго. Вие имате една наистина дълга колаборация, толкова много години, прекрасни любовни дуети. Трябва ли да има нещо повече, освен работна колаборация, за да може да се пее за любов по този начин? Еми, любовта винаги присъства в нас. Тя е навсякъде около нас, така че не е необходимо и професионално сега. Да. Но ние се обичаме страшно. Роднини сега. Какво значи родни? Еми, аз съм и кумна. Но първият ми брат, той ми е кум. Това са ни кръстники на детето им. Леле, това наистина е много, много, много голямо. Това повече любов какво? Това е голямата. Какво е за вас жалба? Какво е за вас голямата любов? Какво е за теб? Лично, какво си него ще го пита? Не знам, аз не знам дали все още съм срещнала голямата любов. Защото винаги казвам, че всяка една следваща любов е най-голямата. Но в интерес на истината всичките ми любови са били голями. Последната сега най-готината, най-голямата. Нали винаги така трябва да кажа, защото той гледа най-вероятно и мога да кажа, как това беше по-голям от мене, бе? Не, кажи ми за твоята голяма любов за Валя. Ами, какво ти кажа? Много е голяма. Нали? Як. Яката работа. Да. Плюс това, знаеш, че от тая любов ние имаме и една жака. Жестока, тя имаме и приятелка. Тя е любов. И тя. Така че, когато всичко правиш с желание и с любов, нещата се случват. Има едно коледно пожелание от вас двамата на нашите зрители. Кой е първи? Ти, като дама. Вяра в настоящето и в бъдещето. Аз спомените обикновено ги така оставам. Оставам ги на заден план. Да живеем за мига и за бъдещето. Твоето пожелание? Весели рождественски празници. Да бъдете обградени винаги с много приятели, с които да споделяте тези хубави мигове, на които винаги може да разчитате. И не забравяйте две нещица. Обичайте и бъдете обичани. Хубава и успешна 2019. Какво е по-хубаво от това? Да. Вижте ги обаче, жените винаги вие оставате както сте на около 22-34 години за Криси, но и двамата, и Орлин, и Орлин, като изключим снега, който е навалял на косата. Толкова харесвам сняг, косата ти с твоя сняг, нали видях и неща пишат. Да. Но сега, шегата си е шега. Наистина прекрасно изглежда двамата, прекрасно пеят. Орлин е един от най
прекрасните поп-гласове, които съм чувал. Да, и опера. Аз съм убил баща, представяш ли си? Да, да. Пели сме с него Дон Карлос. Той ми е бил непослушния син. Това, което, за което говорят, наистина, аз наистина съм убеден, че това е най-великото чувство, което човек може да изпита, любовта. И тук не става въпрос само за любовта между мъжа и жената. Тук става въпрос за тази любов, дето винаги говорим. С което трябва да правим всички неща и тогава нещата наистина стават и по-лесно и по-хубаво. Аз съм края по повод това, което казва Кристина. Тя е щастлива от дълго време с човек до себе си. По повод на това, че казва, че постоянно търси, че дали е открила. Аз мисля, че по някакъв начин, дори когато си щастлив, може би това е заложено в човека и е част от надеждата, че може би ще откриеш нещо, което този партньор и този човек, с когото ти е писано да остарееш. Може би тази надежда винаги остава, дори когато си щастлив. Не знам. Орлин е едно от изключението, особено в арт-средите. В арт-средите хората са подложени на много изкушения и много често връзките са нестабилни. Той с неговата съпруга Валя са едно от най-те са наистина семейство, пример за подражание. Много голям късмет е да намериш човека, който е за теб. Аз мисля, че до голяма степен това е и шанс. Освен изкушенията и начин на живот на хората, на изкуството, най-вече на певците, тия, които много рядко се задържат в къщи. И на артистите, защо? Артистите по-малко пътуват като чили. Спектакли, турнета, филми. Моля ти се, има изкушения. Гала, трябва да ти кажа, че и аз имам 3-4 снежинки. В смисъл, още не е наваляло така сериозно в косата, но в правилна посока. Има време. Не се вижда. За голямата любов много сме говорили, безкрайна тема. На мен ми е интересно нещо друго. Тъй като аз забелязвам, че последно време мен, нали, се си ме влече книгоиздаването. Биографиите и биографичните книги имат някакъв своеобразен подем в момента. Не знам дали знаеш, че най-много литература е писана, е мемуарната литература. Знам така, много добре, включително вчера си говорих с дядо ми, той е на 86, вече има 5-6 книги. Искам да кажа, не знам какъв подем, почти всеки. Специално в България, ти казвам. Специално в България на български артисти последните няколко години издават страшно много биографични и автобиографични книги. Дядо ми сега ми е поръчал да напиша неговата биография. Снабдил ме с 5-6 негови книги. Но вчера осъзна, че не са достатъчно пълни, има някои допълнителни записки, ще ми ги даде и тях. Това във връзка с биографичната книга на Орлин, да започнем от начало. На мен тук ми е интересна една друга тема. Аз се опитвам да се предизвиквам от време на време, да започвам неща, от които грам не разбирам, нали, такова. Крайно време е да напишеш твоя автобиография, ето. Ето, на 28 години те вече издават по 2 тома, по 3. Чукат на вратата. Другото, това е хубаво и действително много артисти пишат. И Орлин е сред хората, които имат основание да напишат и да разкажат живота си. Обаче, съжалявам, има артисти, които нямат 30 години и вече пишат биография. Моля ти си. Тези хора наистина трябва, тъй като в България няма памет, те трябва да разкажат. Те трябва, както казва Юли, поколения са израсли с тях, случки, истории. През личния живот много неща за времето от преди години се разказва. Обаче малко взехме да прекаляваме с тия автобиографии. Криси, в момента в слушалката ми казват как би трябвало да се казва моята автобиография. Не трябваше да става така. Аз си мисля по-добре за заглавие, както като се правех на панелист, станах панелист. Нали, също актуално. Аз се срещам за големия Христо Стоичков, който казваше за биографията, се вика. Добре, Ицо, сега го питат. Биографията, та предишната, 100% Стоичков, нали, каква е? Той вика, има ли разлика? Той вика, има. Къде е? Какво е? Той вика, она е на испански. Хора, добре, искате да кажете, че не е време за една кратка книга от YouTube към малкият екран и към панела, нещо такова, това все панел. Пак е... Малкият екран и големия панел. Да. Е, как звучи? Да. Време е. Време е, защото даже мисля, че леко закъсняваш. Давай, пиши. Ето резолюцията ми за нова година, извинявайте. Да, напиша. Само моят живот не може да се опише в книга.
точно кой може на този етап да бъде интересен, че го покажеш в тайна. Тук извадиш нещо, дето лека по лека ти разгръщаме точно като страници. Но как ти е рано? Аз съм против толкова ранното писане на автобиография. Това, което Криси каза преди малко, някакси не му обърнахме внимание за търсенето на любовта. За търсенето, да. Когато живееш с партньор, дори с партньор, с който се чувстваш добре, бита ежедневието, дългото време съжителство заедно, започваш да забелязваш и неща, които, като всеки от нас, има недостатъци, започваш да забелязваш тези недостатъци. Дали тогава не се прокрадва тази гадна мисъл, която дявола ти бута в главата? Бе, дали това е човека? Дали няма някой по-точен за мен? Дали не е добре да опитам да намеря нещо по... Според мен се прокрадва. В семейство Мейзга, помните ли как госпожата непрекъснато каже: "Ах, защо не се ожених за Кищахов Нагел?" Тя постоянно иска. Да, винаги едно червейче, винаги едно дяволче ти казва: "Бе, може и да си сбъркал." Според мен тази мисъл винаги се прокрадва, и то не е само във връзка с партньора, а във връзка с нещата в живота. Винаги човек си мисли за това, което няма. Какво щеше да е, ако бях такъв, ако бях не журналист, постъпил по друг начин, ако бях тръгнал по друг път, ако живеех някъде друга. Така че това е същото и с партньора. Но това не означава, че разбираш, че трябва да скачаме от партньора. Не знам дали... Естествено, ти човек да си на крилете на любовта. Остави крилете на любовта, Криси. Не, не, тук дори не говорим за чисто любовните отношения. Аз питам дали не е така и аз не знам дали... Много е лично. Не може да дадем еднозначен отговор. Но аз самия съм си наложил малко воля в това отношение да не се питам какво ще да стане ако. Защото тогава почват едни тързания, едно безмислено ровичкане в миналото. Взимаш решения и си ги отстояваш. Да, то това е само. Това е. Това е, не, прекалено рано е ти да се задаваш такива въпроси. Гала, говориш и за случаи, в които си години в един момент с неизбежните... Като още малко тук, като се снежи. Сигурно човек има моменти, в които се замисля за връзката си, за възможностите, за усещанията, които има в тая връзка, дали нещо липсва, дали е добре да прави компромис, това дали не е имало по-добро, не знам. Съвършенна любов няма. Това е ясно. Нищо идеално няма на този свят. Да. Нищо идеално няма. В крайна сметка, аз мисля, че това са нормални човешки мисли и тързания. В крайна сметка, цялата световна литература, кино, опера, лежи на степен се базира на подобни истории, тързания. Сюжета в театър и в опера. Така че е вечният стремеж на човека към по-добро, към по-добро. Но пък трябва да към тези мисли. Вече, все пак трябва да се изпитват нещата, защото ти само стремеж го караш, трябва да опитваш. Дай да видим сега. Тая любов не се оказа. Добрата, дай търси следващата. А ти само стремеш. Колеги, аз поведах темата за биографичните книги във връзка с заглавието на биографичната книга на Лингорано, да започнеш от начало. Защото на мен ми беше интересно, кога е бил последния път, когато сте направили нещо за първи път? И какво е било то? Със сигурност, когато става поза отношения, като става поза да почнем всичко от начало между мъж и жена, според мен най-тъпото нещо е, което може да каже или един или другия, дай да започнем от начало, нали? Няма как да започнем. Да започнем на чисто. Не, но ще партньор да започнеш. Не, със същия партньор. Ай, със същия е невъзможно. Няма как да стане. Песента е струва ли си с теб да започнеш на начало? Да. Не, в човешкия живот, между другото, има много неща, които започват от начало. Нямам предвид със същия партньор, но наистина приключваш някакъв етап, решаваш, дори си сменяш професията, дори си сменяш място на живеене, решаваш да пробваш нещо друго. Почва се от начало. Аз мятам, че има си това. Не със същия, говоря за други ситуации. Вие задълбахте в любовните отношения. Кога е бил последния път, когато си направила нещо за първи път? Точно това казвам, Юли, че се чудя, но ти не мога да се сетя кога за първи път. Аз не мога да се сетя. За тотално първи път. Имах един период, в който се бях вдъхновила да прекарвам повече време в кухнята, но това беше преди месеци и така от месеци наистина не бях... Това не е за първи път да прекарвам повече време. Да, това просто... Тук става дума за нещо, което... Започвах от начало на ново... Дебютираш в ново поприще, на ново място. Минал се септември месец, за първи път опитах да бъда панелист. До сега не бях такъв, нали? Да. Да.
Юли, понякога Евче, живота на човек се обръща на колко беше градуса? На 360. Yes! Юли, ти се септември започнеш. Като панелист, декември вече си топ панелист. Гледай как ти се получи. Ти си доен. Ти първо ще изпитваш за първи път неща. Аз към края на ноември вече бях топ панелист. Чакайте, нямаме доказателства, че сме топ панелисти. Къде коронки, няма ленти. Това ти е доказателство, бе. Не може просто така да си говорим, ние сме топ. Решиха, че много малко време е било, за да имаме вече и награди. Ма ти не виждаш други панелисти? Няма. Следователно, ние сме топ панелисти. Скромно сега прекалихме тук с тези хвалби. Дай да бъдем малко по-примирени. Защо не пуснеш едно запитване, кой е панелиста на зрителите? Да, кой е топ панелист? Сигурни ли сте? Не, я по-добре не пускай. По-добре. Да. Ще се изпокараме, ще хванеме за косите. Да. Не пускай такава анкета, такова запитване. По-добре вместо запитване да пуснем една реклама. Доди рекламата, доди вас. Вземете да опитате домашно направени игра. 24 karat magic from the air.